Здравейте на всички! Тъй като това е първият ми клип, който ще правя с подобна тематика, да ви се представя с две думи. Аз съм Калоян, но всички ме наричат Балан, за тези, които не знаят. Това, което реших да направя, тъй като от известно време съм много съм се запалил по стрит модата, начин на обличане, не само в България, а и извън Европа, в Америка и така нататък, още по целия свят. Затова аз съм решил тук нататък да правя клипове с подобна тематика. Този ще бъде така наречения Do It Yourself, му казва чужденците, или иначе казвам, направи се сам. Тъй като аз си експериментирам нещата, които си правя, си ги купувам от втора употреба дрехи, не смятам, че има нищо лошо в това. Просто защото оттам мога да се набавят дрехи, които са ефтини, мога спокойно да експериментирам върху тях и ако евентуално нещо повредя или не се получи, да не ме е яд. Вчера просто ходих до една втора употреба и това, което си харесах, беше ето тази риза. В момента е доста актуално всякаква разцветка на такива големи квадрати. В смисъл, това е доста актуално в момента. Има една марка, която се нарича Fear of God. Различни публични личности, известни звезди на шоу-бизнеса използват и се обличат в тази марка. Един от тях, например, е Джастин Бибър. Аз съм човек, който харесва Джастин Бибър и не го крия. Джастин Бибър е един от хората, които използват такъв вид ризи. Изглежда доста добре, така наречената фланел. Не знам как се произговаря, това как се произнася, може да е фланел, нещо такова. Фланел един вид му казват. Ще ви покажа как тези дълги ръкави да ги отрежем, за да се получи нещо хубаво. Тук ще ви покажа снимка някъде какво точно представлява оригинала на Fear of God, който ползва Джастин Бибър. Ето още една риза, която купих. Тази е с така да се каже, разцветка по-популярна, тъй като чужденците използват този вид разцветка, имам предвид синьо, светло синьо или тъмно синьо, няма значение. И ще ви покажа още взето как да си ги направите, за да изглеждат добре. Аз вече имам няколко готови, които съм си направил. Съм се купил и съм си ги направил и са ми харесвали, но тя ще ви ги покажа в някои от следващите ми клипове. Нещо, което ще казвам във всеки мой клип, е цената, която съм дал за всеки артикул и това колко струва оригинала, който аз ще направя под формата на мой дубликат или копия или реплика, нещо такова. Тези ризи съм ги купил за по 2,50 бройката. Сега толкова приказки. Айде да започваме. Първо ще започнем с тази риза. Значи, за да се получи копие или подобна ризата на това, което предлагат примерно Fear of God и така наречената Flannel, трябва да направите така, че да изрежете ръкава. Хубавото на тези карирани ризи е, че може да се ориентирате по даден контур, избирате се даден контур и просто режете по него, за да няма криволичене. В случая ще избера ето този контур. Смятам, че е добре. За по-добро ориентир можете просто да ви е ясно, че тръгвате тук от края на ръкава и се движите нагоре, за да остане около 5-6 пръста в случая горе на рамото, за да се получи желания ефект. За да не изглежда толкова явно, че сте го изрязали на ръка, можете просто леко, тъй като материята на самите ризи не е нещо особено, ето така може да съберете, не знам дали се вижда, така да съберете това нещо и просто с ръка да го изтъркате, за да излязат малко косъмчета и да се получи добре. Същото правим с другия ръкав и сме готови. Правим същото и с този ръкав, събираме края и с длан търкате известно време, докато видите, че се получава желания за вас ефект и да облечете ризата и да видите какъв е резултата.
Така, приятели, ще да ви кажа, че с тази тениска, т.е. с тази риза да правим същото, което направихме и с предната, но за съжаление видях ето това. Както виждате, ризата е скъсана по шива, за съжаление. Не ми се беше случвало, честно казано, но за всяко нещо има първи път, затова просто гледайте, когато купувате нещо от най-вече от втора употреба, разбира се, защото там, както виждате, се случват такива неща. Затова, за да не похабявам ризата, просто ще отрежа по периферията и ще видим какво се получи. Може пък да се получи хубаво, ако не, както ви казах. Затова купувам нещата от такива магазини, за да мога да се позволя евентуално, когато не се получи нещо хубаво, да не ме яд, ами просто да го хвърля и така. Така, това е ризата, вече сме готови. Остава само да направим също както и с предната. Хващате края, търкате се с ръка. Ето виждате, че се получава този по-естествен ефект. Правим същото и с другия ръкав и остава само да облечем и да видим какво се е получило. Така, браточки, това бяха двете ризи, които направих. Дано са ви допаднали, дано съм ви дал някакъв полезен съвет. Ако искате, можете да харесате клипа, да пишете долу коментари, мнения и предложения за следващи клипове, да се абонирате за този канал, ако ви харесва това, което правя. И така, стана дълъг клипа, не можа да направя как се прави разкъсано яке и как го избелвам от тъмно към светло, но това ще го направя следващия клип. Като бонус към това ще направя как се правят разкъсани дънки, които в момента са много актуални. Това от мен сега. Peace out, мен, браточки, аз съм Балан. Tell me what I'm supposed to do.